Ние смятаме, че началният учител трябва на първо място да обича децата, да е грижовен, търпелив, спокоен, любознателен, взискателен, справедлив, съпричастен, толерантен, съобразителен, енергичен, издържлив, контактен, общителен, отговорен, искрен, мотивиран, позитивен, новатор, търсещ разнообразието, с чувство за хумор, обаятелен, чаровен, артистичен и добронамерен. Ние започваме от визията на първо място, защото това също оказва въздействие върху децата. Много искам. След това излъчване и нататък са подредени. Обаятелен, мотивиращ, артистичен, интерактивен, иновативен, обективен, справедлив, като сме написали, толерантен, добронамерен, дисциплиниран и държащ на дисциплината, компетентен, квалифициран, като отношение към децата, добронамерен и с разбиране да се отнася към тях, крак с новостите, т.е. владеещ интернет, електронна поща, скайп, понякога се налага даже презентации да си разменяме с децата по скайп или по електронна поща, етичен, естетичен, постоянен в изискванията, стриктен, без използване на двойни стандарти. На първо място сме поставили да обича децата. Добър професионалист, точен, стриктен, толерантен, търпелив, креативен, вариативен, с уважение към личността на ученика, с умение да печели доверие, всеотдаен, с чувство за хумор, енергичен, добронамерен, откровен, готов да сподели проблемите на учениците като с равни, отговорен, етичен.